Добър ден, вие сте с обедните новини на Евронюс България на 14 февруари. Да видим и акцентите. Районният прокурор на София подаде оставка, четиримата и заместници също се оттеглят от ръководните си постове. Земеделци продължават ефективните протести, ще изкарват техника по места, настояват за оставката на министър Вътев. Словесна война между последните президенти на Съединените американски щати. Байдън критикува Тръмп за коментарите му за НАТО и Русия. ООН с предупреждение за катастрофални последици при разгръщането на израелската офанзива в Рафа. Преговорите за примирие продължават в Кайро. Районният прокурор на София Невена Зартова е подала оставка като административен ръководител. Пред Българското национално радио Зартова е обяснила, че е взела решението, за да осигури на своите колеги възможност за спокойна работа и не отреква, че това е свързано с ревизията на работата на обвинението. Преди дни изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов разпореди проверка на Софийската районна прокуратура заради скандала след убийството на Мартин Божанов, по-известен като нотариус. Сарафов влезе с 21 обвинители в районната прокуратура и поиска оставката на ръководителя й. Оставки пред Висшия съдебен съвет са подали и заместниците на Зартова – Борислав Георгиев, Иван Стефанов, Мима Куцкова и Тодор Куюмджиев. Четиримата декларират, че се разграничават от действията й. Никой не може да бъде сигурен, че мрежата за влияние върху магистрати, която стана известна около убийството на Мартин Божанов, е единствената. Това заяви в Добро утро Европа съдия Атанас Кадишева. Имаме съмнение, че съществува повече от един кръг на зависимости, заяви Дишева. Посоките на това влияние са две – или бързо кариерно развитие, или потискането му, обясни още тя. Ние знаем за два случая, свързани с мрежата на Мартин Божанов, този на съдия Цариградска и на съдия Лазаров, които още през 20-та година бяха разказани пред съдийска колегия на публично заседание, което се излъчваше онлайн и протокола все още е наличен. Но ние всъщност не знаем колко други случая има, по които е упражнено такова влияние, или са се поддали съдиите, или са понесли негативните последствия и просто мълчат. Много ми се иска да вярвам, че ще стигне до край, и аз съм убедена поне от вчерашния дебат, че членовете на съдийската колегия, поне тези, които присъстваха вчера на заседанието, защото не знам становище на останалите, те просто не присъстваха, ще положим всички усилия, които е възможно, и всички правомощия ще употребим, които Конституцията и закона са ни предоставили, за да участваме в събирането на информация, на анализи, на проверки. Сигурността, личната, включително на всеки един съдия, е изключително важна, на всеки един отделен съдия, защото тя има отношение към сигурността на системата и към независимостта на съдебната система. Затова дори един единствен съдия да е разказал данни за такъв натиск, ние трябва да доведем до край това разследване и да положим всички усилия да изискваме от органите, които са призвани да разследват. Военно-окръжна прокуратура София внесе в Софийския военен съд повторно обвинителен акт по делото за извършени престъпления против републиката. Шест лица са привлечени към наказателна отговорност за това, че са членували в група за събиране с цел издаване на чужда държава на информация, представляваща държавна тайна. Според събраните доказателства, три от лицата са разгласявали чуждестранна класифицирана информация с военен характер. Протестите на земеделците продължават. Блокадите на пътища по места остават в София. Тежка техника и земеделци няма да идват, потвърди пред Евронюс България Венцислав Върбанов, председател на Асоциация на земеделските производители у нас. Недоволните настояват за оставката на ресорния министър Кирил Вътев. В него представители на сектора виждат причината за разцеплението. Протестиращите настояват за допълнителни средства за подпомагане на сектора. Ситуацията е много сложна в момента. На доста места в страната има блокирани пътища.
колегите на този етап не искат да се приберат, без да сме направили среща с премиера Денков. Аргументите ми, че той снощи заяви в национален ефир, че от 6-ти правителство ще бъде в отставка, не ги приемат на този етап и ситуацията остава така, каквото е в момента. Това беше целенасочено да бъде разбит сектора и да... Ние точно за това искаме оставката на министър вътре, защото това никой до сега не си е позволявал да го направи. Неговото призвание, неговата работа е да обединява, не да разделя и да търси решение за проблемите на всички. В момента в това споразумение, което те са подписали, са заложили 5 вида зърнени култури. Другите 5 вида зърнени култури остават без всякаква подкрепа. По-голямата част от зърнените култури, които ще получат подкрепа, се отглеждат в Северна България. Излиза така, че тук има и някакъв много интересен подход, който аз нямам никакво обяснение. Защо тук не се подкрепя ръща, сургото, просото. Няма обяснение. Ако Мария Габриел и Николай Денков не се разберат, няма да има ротация. Това обяви лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов в кулоарите на парламента. И той и председателя на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски подчертаха, че не участват в разговорите за ротацията, която трябва да се осъществи в първата седмица на следващия месец. И двамата коментирах изказването на Румен Радев, който преди дни сравни министрите от кабинета с пешки. Сега от Народното събрание Камелия Колева с повече подробности. Добър ден, Ками. Добър ден от парламента, Тония. Да, вече официално беше обявено, че на 6 март трябва да се случи ротацията във властта. Или кабинета Денков да подаде оставка и управлението на страната временно да бъде поето от Мария Габриел и нейните министри. Вече беше анонсирано, че текат разговорите за това какъв ще бъде съставът на новият министерски съвет, ще бъдат ли сменени някои от настоящите министри. Не е ясно обаче на какъв етап са разговорите. Днес тук в кулоарите на парламента партньорите в коалицията бяха на разнопосочни мнения. Някои от тях са оптимисти, други не толкова, че тази ротация ще се осъществи. Имаше и размяна на реплики между тях, индиректно и между Румен Радев. Предлагам да видим повече обаче в следващото видео. 20 дни остават до ротацията на властта, която все още според лидера на ГЕРБ Бойко Борисов е под въпрос. Денков и Габриел, когато станат готови, ако се разберат, ще ви го кажа. Ако не се разберат, имаме ясен план. Ако не се разберат, няма ротация. Другият партньор в сглобката, Продължаваме промяната, Демократична България, запази неутралност. Продължаваме промяната, Демократична България, абсолютно доверие на академик Денков. Делегираме наистина правата, политическите права, той да бъде комфортен с следващия министерски съвет. А от ДПС бяха оптимисти. Значи има време до 6-ти. Не много. Достатъчно много. От опозицията видяха в случващото се борба за постове. От цял ден се карате кой да е външния министър. Дали Ники ще пътува или Габриел ще пътува. Един месец занимавате България с това, кой да, какъв пост да заеме. В неделя президентът Радев също коментира предстоящата ротация. От всички тези дразги покрай този въпрос е, че всъщност няма толкова голямо значение, кои ще бъдат, мога да кажа, пешките на властовата дъска в ролята на министри, защото виждаме, че решенията се вземат от други хора на друго място. Днес от управляващата не коалиция му отговориха. Ако за някои служебните министри са пешки, то такива бяха. За нас са най-малкото дами, офицери. А някои са кончета, които подскачат наляво надясно. Пешки е редил само той до сега. Много пещици, много топчета и всякакви други играчки си ги редеше 2 години. И въпреки напрежението ще продължи ли да съществува управлението, имаше и повод за празнуване. Ти, Валентин, Трифон Зарезан, да сте много здрави и много да се обичате. За Евронюс България, Камелия Колева.
Иначе и днес от Продължаваме промяната Демократична България призоваха партньорите си в некоалицията, докато текат разговорите между Николай Денков и Мария Габриел, да се въздържат от медийни изяви по темата. Толева с новините от Народно събрание. Благодаря ти. Дейвид Камерън е на работно посещение в България. По покана на Мария Габриел, британският министър на външните работи декларира твърдата подкрепа на Великобритания за Украйна, която се бори с незаконната агресия на руския президент Владимир Путин. В фокуса на срещата попаднаха икономическата помощ за Киев, както и борбата с нелегалната миграция. България и Обединеното кралство са стратегически партньори и съюзници в НАТО, пък заяви вице-премиерът Мария Габриел. Факта, че България и Обединеното кралство са стратегически партньори и съюзници в НАТО. На първо място продължава съвместната ни подкрепа за Украйна. Тя е финансова, тя е военна, хуманитарна, дипломатическа и политическа. Тази подкрепа ще продължи толкова, колкото е необходимо. Днес, повече от всякога, и това обсъдихме с лорд Камерън, е важно да осигурим устойчивост и предвидимост на подкрепата за Украйна. Путин трябва да види, че е сбъркал. България и Великобритания показват своята солидарност в подкрепа на борбата срещу руската агресия. Ние сме изготвили своя пакет от мерки. Европейския съюз също има своя пакет от мерки в помощ на Киев. Призовавам това да направи днес и Американския конгрес, който ще гласува пакет от мерки. Това е изключително важно за американската сигурност, защото целият свят гледа какво ще стане днес в Конгреса. България има шансове да стане член на сухопътния Шенген до края на годината. Категорична беше в Добро утро Европа Надежда Нейнски. Това, към което страната ни трябва да се стреми, е да излъчва политическа предсказуемост и стабилност. Убедена е тя. Нейнски допълни, че само така можем да убедим Австрия, че ще бъдем гарант срещу нелегалната миграция. Вижте, в Европа е така, когато те привидат в съответната държава свой интерес от нейното членство, тогава отпадат всякакви аргументи. Тоест България трябва да въоръжи и австрийските политици, дори най-скептичните по отношение на българското членство, с достатъчно убедителни аргументи, с които те да се изправят пред своите избиратели. И при положение, че става дума за сигурността на Съюза, аргументите ще проистичат преди всичко от политическа стабилност и политическа предсказуемост. Най-важното е, вие знаете, че и в Румъния, и в България има ротации, ротационни правителства. В Румъния обаче то е скрепено с коалиционно споразумение, докато в България имаме такава структура, която създава и вътре, и вънка понякога път противоречиви сигнали. И отново за това, за трети път, може би ще кажа, че предсказуемостта е условието, което, т.е. предсказуемостта е свързана с убеждението, че България ще може да изпълни своите ангажименти. Украйна изпратила подкрепление на фронта на Авдиивка. Това потвърди президентът Володимир Зеленски. Там руските войски са преминали в настъпление и се опитват да превземат напълно града. Междувременно Киев съобщи за потопен руски десантен кораб в Черно море. Трима души, сред които и дете, са загинали при руски обстрел на селище в Донецка област в Украйна, съобщиха местните власти. Русия също така е подложила на масиран обстрел Сумска и Харковска област през последното денонощие. Руската армия съобщава за обстрел с ракети град в района на Лиман, както и за свалени 9 украински дрона над пограничните руски области Белгород и Воронеж. На този фон президентът Володимир Зеленски изрази надежда, че и долната камера на Американския конгрес ще гласува новата помощ за Киев. Генерал-лейтенант Евгений Мойсюк е назначен за специален пратеник и ще отговаря за изпълнението на международните ангажименти за сигурността на Украйна и развитието на отбранителните сили. Ние създаваме фундаментално нова система на отношения в областта на сигурността с големите световни сили. Всеки елемент от тези отношения трябва да бъде изпълнен в цялост, така че да няма само декларации. Украйна е подсилила позициите си в Авдиевка, Купянск и Лиман. Украйна изпрати подкрепление в Авдиивка, тъй като руските сили продължават да се фокусират върху прекъсването на основните украински линии за доставки. Началникът на комуникационната служба на 110-та механизирана бригада съобщи, че подкрепленията са пристигнали в Авдиивка, която руснаците се опитват да превземат от началото на октомври 2023 година.
Александър Търнавски, командващ групата армия и Таврия, потвърди, че Авдиевка има свежи сили, като добави, че руснаците се опитват да преземат града на всяка цена, възможно най-скоро. Институтът за изследване на войната твърди, че руските сили са напреднали в Авдиевка. Някои руски военни блогъри твърдят, че руските сили са пресекли железопътна линия и са се окопали в района на Дача, западно от линията. Но институтът все още не е забелязал визуални доказателства за руски сили, действащи западно от железопътната линия. Забележките на генерал Търнавски са индикация, че трета бригада е една от най-добрите части от въоръжените сили на Украина, която е в резерв и се обучава на западните оръжия, ще бъде включена в битката за Авдиевка. Полски фермери планират цялостна блокада на всички гранични пунктове с Украина на 20 февруари. Те протестират срещу по-евтиния внос на земеделски стоки от Украина и са недоволни от сегашната реакция на правителството. От границата на Полша с Украина предава кореспондентът на Евронюс Магдалена Ходовник. Полските фермери се върнаха на границата с Украина. Нетърпеливи за отговорите на правителството и уморени от финансови затруднения, те отново блокират пропускателните пунктове. Евтиният внос на зърно от Украина подкопава полския пазар. Пускаме само по една кола на всеки час, една в едната посока, друга в другата, плюс хуманитарна помощ, автобуси, превоз на нетрайни храни. Не блокираме целия пункт. Разбираме минаващите, но и ние искаме да бъдем разбрани. Торовете са скъпи, житото непрекъснато поевтинява. Всеки има семейство и деца. Ефективният протест ще бъде подновен, ако няма напредък в разговорите. Министри от Полша и Украина се опасяват от още повече нарушения на движението. Съсредоточихме се върху валидността на проверките по границата. Бяха договорени редица мерки за регулиране на движението преди спирането на протеста и сега проверяваме как се изпълняват на практика. Блокирането на границата наистина е проблем, от който следват други икономически и социални проблеми в Украина. Затова е много важно границата да бъде отворена, особено при пълномащабна руска инвазия в Украина. Полският министър на земеделието разясни в социалните мрежи, че се води диалог с всички замесени страни. С Министерството на земеделието на Украина разговорите са концентрирани върху ограничаването на внасените стоки. Действията на полските фермери са вдъхновение за колегите им в Европа, които също са засегнати от облекченията за внос на продукти от Украина. Но този път те заявяват, че искат конкретни промени. Критики от Джо Байден срещу Доналд Тръмп. Настоящия държавен глава на Съединените американски щати определи думите на предшественика си, че не би защитил съюзниците от НАТО от потенциална руска атака като опасни и неамерикански. Според Байден, Тръмп не е гледал сериозно на американски ангажимент към НАТО и го използвал като средство за рекет. Американският президент Джо Байден разкритикува коментарите на предшественика си Доналд Тръмп за НАТО, като каза, че те са повишили залозите за Конгреса да одобри новата финансова помощ за Украина. Байден нарече опасни и неамерикански коментарите на Тръмп, че не би защитил държави членки на НАТО от евентуално нападение от страна на Русия, ако не отделят достатъчно средства за отбрана. Само преди дни Тръмп отправи покана към Путин да нахлуе в някои от нашите съюзници, съюзниците от НАТО. Заяви, че ако съюзник не харчи достатъчно пари за отбрана, той ще насърчи Русия, цитирам, да прави каквото по дяволите си поиска. Край на цитата. Може ли да си представите бивш президент на Съединените щати да каже това и целият свят го чу? Най-лошото е, че той го мисли. Никой друг президент в нашата история не се е преклонил пред руски диктатор. Нека го кажа възможно най-ясно. Аз никога няма да го направя. За Бога, това е тъпо, срамно, опасно. Това не е американско. Когато Америка даде дума, това означава нещо. Когато поемем ангажимент, ние го спазваме. А НАТО е свещен ангажимент. Доналд Тръмп гледа на този ангажимент като на бреме.
Когато гледа НАТО, вижда средство за рекет срещу защита. На предизборна среща в Южна Каролина Тръмп заяви, че е предупредил неназован представител на чужда държава, че ще позволи на Русия да прави каквото си иска с страните членки на НАТО, които не отделят 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана. Байден призова Камарата на представителите спешно да одобри законопроекта, предвиждащ отпускане на 60 милиарда долара финансова помощ за Украйна. Той предупреди, че ако бъде отхвърлен, това ще е от полза единствено за Путин. Съединените щати събраха коалиция от близо 50 страни за подкрепа на Украйна. Обединихме НАТО, разжерихме го. Не можем да се оттеглим сега. На това залага Путин. Подкрепата за този законопроект е противопоставяне на Путин. Залозите в тази битка се простират далеч отвъд Украйна. Ако не спрем желанието на Путин за власт и контрол над Украйна, той няма да се ограничи само до нея. И разходите за Америка и нашите съюзници ще нараснат. За републиканците в Конгреса, които смятат, че могат да се противопоставят на помощта за Украйна и да не бъдат подведени под отговорност, историята не прощава. По-рано, във вторник, Сенатът прие пакет от финансова помощ за Украйна, Израел и Тайван в размер на 95 милиарда и 300 милиона долара след месеци на трудни преговори и нарастващи политически разногласия в Републиканската партия за ролята на Съединените щати на международната сцена. Но е малко вероятно законът да мине в Камарата на представителите, където републиканците имат мнозинство. Ръководителите на израелски разузнавателни служби и на американското разузнаване ЦРУ са в Кайро за нови преговори за ивицата Газа. Високопоставени представители на Съединените американски щати, Израел, Катар и Египет продължават усилията си за прекратяване на огъня и за размяна на заложници от двете страни на конфликта. ООН предупреди, че израелската сухопътна офанзива в град Рафа в ивицата Газа може да доведе до клане в място, където са подслонени повече от 1 милион души. Израел твърди, че иска да изведе бойците от палестинската ислямистка групировка Хамас от скривалищата им в Рафа и да освободи заложниците, които са държани там. Израелските власти също така посочиха, че изготвят планове за евакуацията на палестински цивилни. Изминалата нощ беше ужасна. Сякаш настъпваше страшният съд. Чуваше се стрелба във всички посоки. Нямаше къде да отидем. Казаха ни, че този район е безопасен, но очевидно не е така. Бомбардировките бяха навсякъде. Нямаше къде да се скрием. Мислихме, че ще умрем. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш изрази надежда, че ще бъде постигната някаква форма на прекратяване на военните действия. Особено съм притеснен от влошаващите се условия и сигурността на доставките на хуманитарна помощ в Газа. В същото време има срив в обществения ред, ограничения наложени от Израел, които пречат на разпространението на хуманитарна помощ. Искрено се надявам на успех в преговорите за освобождаване на заложниците и за намирането на някаква форма на прекратяване на военните действия, за да се избегне цялостна офанзива за Рафа. Преговорите за примирие в Газа, в които участват Съединените щати, Египет, Израел и Катар, приключиха без пробив, но продължават в следващите дни. В Кайро са пристигнали ръководителите на израелските специални служби Мосад и Шинбет и на американското ЦРУ. Повече от половината от 2,3 милионното население на Газа в момента е намерило подслон в Рафа. Много от хората са настанени в палатки до оградата по границата с Египет. Такива бяха по-важните новини до този час. Желая ви хубав следобед!